разкажи една много интересна приказка. Гледайте и слушайте. В едно далечно царство, в едно господарство живял стар болярин със своето семейство. Един ден той повикал сина си. Младият мъж и тръгнал по света да си дири невяста. Питал и разпитвал, де кого свари, но всички гладили глава и казвали, че такава мома няма. Най-после стигнал до голямата чешма, последното село. Да си почина. Там момите ходили за вода. Извървели се всичките моми на селото, но нито една не харесал младият момък. Най-после дошла до чешмата една стара жена. Всичките моми на селото има още, но тя не е жена за тебе. Защо? Защото те е говедарска дъщеря. Нищо, зареди го тя. Тръгнали към каштурката на селският говедарин. Вървели и си говорили, докато пристигнат до селската бедна каштурка. Там ги посрещнала говедарската дъщеря и той много е харесал. Добър ден, към се връщат. Още не се върна. Поседни да го почакаш, аз се сготвя. Седнал болярския син, а в това време тръгна от работа селския говедарин. Пристигнал, ръкувал се с гостина и го поканил на вечеря. Няма какво да крия. Аз да призна невяста да си търсим. Упоколих цялата държава. Но
Залюбил се полярския син да плете кошници. Здраво се залюбил за работа. Потил се и пъшкал не 3, а 7 недели. Работил и най-после изработил здрава и хубава кошница и се затичал към каштурката на селския говедарин. Ето виж каква кошница плетох съм. Не е лоша много, браво, и да знаят за нея като получи държи от царската корона. Дала ми благословията си. Бъдете живи и здрави. Благодарим ти, татко. Благодарим ти, татко. Прави ли сватбата? свършила и те заживели щастливо. Но за сватбата всички моми си купили много хубави шарени чорапки. Много си ги харесали. Погледнали си и запели. Купи... Но я по-добре да ги чуем и тях. Ники, искаш ли да ти разкажа една много интересна история? Да. Да, тича Петър. Хайде сега, седни долу и слушай. Това ми се случи на мене преди много години. Аз с моето магаренце обикалях по селата, отбивах се по гостилниците. Един ден беше много студен. Отбих се в една гостилница
а вътре пълно с хора покрай огъня. Всички се топлят и никой не ви прави място да се стоплят, а на мен беше много студено. И тогава викам на гостилничаря: гостилничарю, я донеси една пълница боб на мене и една на магарито. Засмя се той и всички покрай него. Бе, магаре, боб яде ли, бе? Яде. Я ти му занеси, а пак да видиш дали няма да яде. Всички се очудиха и тръгнаха след гостилничаря. Аз се настаних до огъня и хубавичко се стопли. Разберете моята история? О, вярно бе, пак съм се заплеснал. Вярно, че лазарките щяха да идват. Хайде да ги погледаме.
Здраве, късмет и голям берекет! Като линченцата в гората да се роят животела се! Браво, деца!